Добро утро, приятели! Стана време през годината за лично отборния шампионат по борба. Накратко до лош. Станал съм рано, взел съм се едно кафенце и предстои тренировка, последна тренировка преди състезанието, за да си оправя последните килограми. Направихме много добра подготовка. Бяхме на Белмекен. Вече тук се събираме всички в София, тренираме националния отбор, което е от супер голяма полза за всеки един от нас. Защото когато има партньори, тогава има развитие. Един друг растем и дигаме нивото по този начин. При нас партньорите в борбата са богатство. Без партньори нещата не се получават. Затова казвам, партньорите са богатство в нашия спорт. Не може да отидеш сам и да тренираш, както футболистите, нали, с топка на стена или така нататък. Както тенис на корта с машини да ти хвърлят топки. При нас без партньори не се получават нещата. Не може сам да отидеш да се бориш, тъй като нашата работа е с жив човек и предприема действия. Така че ще ви снимаме днес един влог, днес и утре, и ще ви държа в течение как се случват нещата. Може би вече се запознат с зимния шампионат, както ние го наричаме, ДЛП, Държавно лично първенство, и следете. Ще се опитам да ви покажа малко по-вътрешни неща и така нататък. Ще видим какво ще се получи. Приключихме тренировката, чисто мокър, килограми сваляме. Момчета, сега какво предстои, бе? Я кажете. Береш. Патаклама. И един хубав обяд. Тук е стената на славата. Диана Бат. Българската борцова слава. Европейски, световни, олимпийски шампиони. Един ден се надявам аз да бъда тук. Дай Боже. Ради, сега какво ще ми правиш? Сега ще те масажирам с този масажор. Производство в щатска фирма. Да им прави реклама сега на пистолета. Ради ще ме възстанови за утре. Нали, Ради? Да, ето. Айде, приятели. Давай. Започвай. Да. Сега ще снимаш ли как работя? Ти си майстор. Ради е над 20, 25 или 27 години ли, Ради? Си 26 години е част от националния отбор по свободна борба. Но колкото съм години, той толкова е работил в националния отбор по свободна борба. Сериозен. Поколение борци, голяма слава, видял. Да. Легенди в борбата, световни олимпийски шампиони. Е масажирал. Да. Сега какво клип? Масажира и мен, защото и аз имам намерение да ставам от тези борци, Ради. Да, желая си преди всичко здраве. Благодаря ти. И ти да си здрав и да ни поддържаш във форма. Още Дай Боже. време. Дай целувка. Да На моите приятели така въздушно, бе. давам целувки. Аз ще ви дам. Приключих с тренировката, оправих се. Сега отивам да направя един лек обяд и да постягам багажа и да пътувам към Пловдив. Шампионата ще бъде в Пловдив. Сега ще ви покажа къде се храня аз. В София. Виж ги, момчета, къде се хранят. Вкусно ли е, момчета? Супер. Ето къде се храниме ние. Арнолд Фуд. Хубава чиста храна за спортисти. Приятели, здравейте, готови сме да потегляме. Но преди да потегля, да ви издавам, минах през Пулс. Направих една част сауна, една част леден басейн. Пишете долу в коментарите според вас хубаво ли е преди състезание да направиш, като цяло да правиш сауна. Някой пробвал ли, правил ли го е?
Знаете, че от сауната се хвърлят доста електролити, минерали и соли. Затова сега се разтварям в литър вода електролити да се набавя изхвърлянето от сауната. С електролити слагаме БЦА. Една лъжица електролити, една лъжица БЦА. Коктейла вече е готов и като знам колко е вкусен, веднъж ще го изпия. Ако и вие искате добавки като моите или по ваш избор нещо, което ви е нужно, разгледайте долу Alpha Subs, ще ви оставя линк, имате код за отстъпка, ще ви го напиша. Ако имате желание, винаги може да се възползвате. Добавките са супер, аз ги ползвам и съм много доволен. Вече съм в хотела, настанен, проверих килограми, всичко е топ, пътувах нормално. Чета си книга и лягам да си почивам. Ще ви държа утре в течение. Вие няма повярвате какво ми се случва в момента. В момента е 1:30 през нощта. Идват от рецепция и ме вдигат за спал, за да ме местят. Вие представяте ли си? Има объркване. Тъй като ми даваха тази стая единична, казаха ни, като дойдохме 3 момчета, ни казаха, че има една двойна единична. Аз реших, ще взема единичната. И сега в 1:30 идват ме вдигат от леглото, за да се премести. И казвам, няма друга стая за точно мен да местите. Утре имам състезание, казват не. Аз не мога да вярвам. 1:30 през нощта. Аз направо съм потресен. И сега ме местят в друга стая. Боже. Никога не ми се беше случило такова нещо. Аз още съм в шок, не мога да го асимилирам. Сега ме местят при някой, който е бил от Левски. Тоест от един курс ме. Нямам с идея кой е в тази стая. Със сигурно и той ще е шокиран човека вътре. Знаеш какво се случи, бе? Сега ме вдигат, че са колко я кажи. Ти си лудо. Не съм аз луд, брат. Тук са луди в хотела. Какво? И ме вдигат ми от леглото и ми казват, че трябва да се премести. Кажи малко. Честно. Кажи колко е часа само да чуят хората. Брат, не малко, кажи само. Виж, я дай телефона си. 3 часа, 4, колко? Не, май 1:30. Я дай да видя часа. Я. Добро утро, приятели. Кантара мина. Хапнахме, закусихме. Багажа е готов. Отиваме на състезание. Да покажем какво сме тренирали, какво сме научили и как сме се подготвили. Държа ви в течение. Я да видим моите приятели от DMCR какво са ми спратили. Имат много готини работи. Имам сигурно 5 екипа от тях. Тениска, сегащи комплект. Имат чехли, имат чорапи, шапки, какво ли не. Направихме загрявка, сменихме дрехи. Радомир Стоянов, 86 кг. Ще ставаш шампион. Ще ставаш шампион, как? Затова сме дошли. Ай, Мики! Абе, готви, че си една мравка под... Вижте около от него. Категория 65 кг, Виктор Микена и Днески. Геневи Черномор с Бургас, Иван Барабаров, Такис Пловдив.
Браво! Браво, браво, точно така. Да работи. Кръщав. Назад. Назад. Така. Горе. Горе. Навътре, навътре. Леко, леко. Дръж Гезена. Дръж Гезена. Контролирай. Вътре, вътре ми, вътре. Вътре. Браво. Браво. Пресирай. Да. Браво, Пресирай. Така. Отсете включи. Ай сега. Дърпай. Много добре. Точно така. Добре, Мике. Излез там. Друга фана няма да издъня. Една ръка, точно така. Браво, Вики! Пак ли бе? Остана това. Опа, айде! Туш! Свърши! Килограма. Михаил Георгиев. Здравейте, приятели! Приключи държавното първенство по свободна борба. Държавно лично отборно първенство. След награждаването ще има и класиране първо, второ, трето отборно. Днес направих 3 срещи. Първата среща, четвъртфинал, още като излязох с съперника ми, като го докоснах, разбрах, че той се е предал, няма да се бори. Надвих го за 20 секунди. Втора среща, момчето от НСА поради лекарска забрана не излезе да се бори срещу мен. И финала Ердал, много хубаво момче. Направихме една доста хубава, интересна среща. 5 минути горе-долу. Така, направих се и нарочно, нали, без да се правя на нещо повече. Просто исках да си направя тренировъчна борба. Получи се много добре. Мина благополучно, въпреки незгодите през нощта. Доста чакане. Много важното е крайният резултат. Тази шампионска титла ми запазва мястото за световното първенство септември месец. Това е главната цел за тази година. Благодаря ви, че гледате и ми подкрепяте. Моля, пишете по един коментар, ако искате. Извинявам се, ако лепна, но след изхвърлянето на течност, всеки, който се е потял много, сваля от време, знае как е. Благодаря ви отново. Целувки, ще ви снимам още напред в деня. Финална схватка, 79 кг. Айкан, червено, един синьо. Сега ще ви обяснявам малко футболната борба.
Тъй като ми бяхте писали в коментарите за изяснение сладката, за да може и вие да си имате на понятие. Сега червения търси, губи и търси да връща. Как работи, постоянно го пресира. Там има зона, жълтото е зоната. Ако излезе от оранжевото навън, има точка. Както виждате сега, кръкът е отвън. Оп, това е една точка за червено, го избута извън зоната. Червения хвана кръка, обаче не можа да вземе точка. От тук е оплетена ситуацията. Синия защитава, тръгва за контратака. Все още няма точки. Тук има, съдията дава 2 за син. Има затискане от страна на червен. И 2 точки, кръстачка се нарича това през краката. Хватка, кръстачка. Това е партия. Червения работи за да взима още, но не е успешно. Дигът ги прави. Синия пресира към зоната. Червения захожда навътре. Все още е в опасност на зоната. Край на първо полувреме. Една част борба е 3 минути. Аз ви снимам малко от средата на първа част. Тук има 30 секунди почивка и треньора дава съвети, разпуска. Правят вятър за по-добро възстановяване, по-добро дишане. Водичка също е позволено. Виждате как забърсват синия състезател, нямат право да са плотни. Връщат червения, за да го забършат. След 30 секунди пауза, отново в центъра за втора част. Една част борба е 3 минути, както ви казах. Финална схватка 79 кг. Айкан Саид, Енгин Исмаил. Нямат право да чупят пръсти. Забранено се чупят пръсти, забранени са ударите, забранени са противоставните хватки. Борбата не е бой, борбата е интелигентен спорт. Борбата се вдига по 200. В това време трябва да взимаш решение в части от секундата. Синия прави атака, сваля на зоната, дава 2 точки. Отново в центъра. Доста оспорва финал. Контратака. Това са 2 точки, когато мина назад. Тръгва за японска сърма, това се нарича японска сърма. Дали ще успее? Не успява да направи японска сърма. Тук, ако сте гледали финала на Олимпиадата, Магомед Рамазанов прави японска сърма на финала на Олимпиадата. Синия атакува неуспешно, далече. Не успява да направи захват. Тук през цялото време треньорите дават съвети. Чиста ситуация, няма точки. Съветите дават съвети, викат, подкрепят. Ситуация, няма точки тук. Виждате синото купче е хвърлено от синия ъгъл. Искат протест. Не знам защо. Не искат да уважат протеста. Не разбрах. Синия губи. Ако иска да спечели, трябва да търси точка, да взима, да връща точка.
За преход, дали ще вземе синия. За момента няма точки. Виждат каква оплетена ситуация. Изправят ги прави, няма точка. Точки. Да видим резултата на таблото. Колко е резултата? 9 на 9 за синия, има 3 секунди. Синия е изпустен, ляга за всичка, червения се държи за главата. Изгуби в последните секунди. Не можа да удържи. Публиката се кефи, тъй като синия е представител на Пловдив. И двамата са супер изтощени, не могат да станат от тепиха. Браво на момчета, направиха много зрелостна борба. 9 на 9. Това са цели 18 точки, 6 минути работа, без да спират. Браво! Публиката скандира името Енгин. Тяхният представител, домакин и шампион в категория 79 кг. Браво! Браво и на двамата. Много хубава среща, много добра борба. Победител и шампион в категория 79 кг. Както виждате, всеки е покрай победителя. Така е, когато човек печели, му се радват. Тренера на Левски София да заповяда да награди шампиона и медалистите в категория 65 кг. Браво! Категория 70 кг. На трето место са Велико Люцканов, Тракиец. По традиция след шампионска титла идваме Джанам. Предния път Варна. Днес сме в Пловдив. Ето ги и другите. Няма по-голямо щастие от тази. Нито един медал не се равнява на това щастие. Да се прибереш твоето момче, синът ти да те чака и да не сваля медала от врата си.